Здравейте на всички потребители от VBOX серия, аз съм Наско, където си ми това е по новата им поредица Random Survival епизод 1 и първия гост тук при мен е Eliminated. Здравейте! Той е с бившия ми скин, аз му го данах. Така, и започваме тази поредица, всеки път... Да, здравейте, аз сега снимам, мадъпъкът. Да, и тази поредица ще бъде с различни гости във всеки епизод. Моля, записвайте се долу в описанието. Аз ще ви записвам на едно... Опа. Аз ще ви записвам на един текстов документ и... Наско, кажа, че да, съм първия гост, защото... Да, добре, аз съм... Аре, бе, какво правиш, бе? Спри, бе! Добре. Чек, пиве в телефонното и... Само се губя хилта. Аз съм първия гост на Наско, де е то се... Това да. Това е поредица, само едно тъпо клипче. От това. Бридж. Абе, че това има две различни неща. What the fuck? Шифта ми... шифта ми беше бъгнат хора, без да го натискам и нещо се бъгваше, не знам. А, нали имаш много клавиатура, бе, какво ще се е бъгнал пак? Не, бе, то беше от Майнкрафт. Чакай, ще направя тейбъл. Не, аз имам. Читна ли ти? Не, направих си го. Сега правя една лопата и една кирка. И... Аз ще направя пръчки. И ще съберем... Не, бе, не ми трябва да аз отива за калостон. Еме хубаво, той аз ще направя... Всек шарпак е фейтфул, ако се чудите и... Моя е не дефалта, ако беше там. Кажи го, бе. Носталгия. Сега, ето ще го направя на... Така и аз да... На ларджер, е така много яко. Ти цепи на другата страна, чуде. Добре. Ето къде, да, добре. Ако намериш кол или арен, веднага го взимай. Кол! Не, лъжа. Аз себе си видях. Грава, да го взимам ли? Не. И погледнете само какво съм намерил. Намерих 64 и още 17 пържори от крава и 45 кожа. И сега като намерим... Като си намерим нужда неща, ще намерим... Ще търсим пирамида, защото сме точно до пустиня. Да. Това решихме... И там ще живея, даже аз ще направя чест за гости. И там всеки гости ще оставя маймунджилъците. Значи аз... Ще дам на следващия гост. Да. Ще дам моите айтеми на следващия гост. Да. Така всеки пъти се редуват. Сигурно ще е Роналдо или Ларник. Не, аз ще избирам аз, от този сайт random.org ще избирам. Аз ще ги номинирам по числа и който са падне. Може да е някакъв случайен, някакъв който държи да няма значка, ако ми пука. Също ще е Ларнинг, ще избереш Ларнинг. Нали е random.org, бе, който са падни? Е, Ларнинг, ма то трябва да цъкаш, а т.е. Да, бе, някой... Да, зависи. Щото ако са падни, например, едно или две, няма смисъл. Да. Ако са падни някъде 10-15 там някъде. Имам 44, скоро сме свършва кирката, тъй че. Да, на мен току-що ми свърши, аз се качвам. И сами свършва, изчакай ме от какво. На мен ми свърши. Не, аз се кача ти после излез. Колко авостон имаш? 61. И сега ще го изхъбя малко. Аз имам 54. Кой загасна, бе? Сори, аз съм просто за да изляза. И сега кажеш ако таком, аз? Почти ми е свършва... Ей, свърши ми кирката. Сега не мога се изкача. А, не може, може. Мога, аз съм... Е, добре, аре. Ай, направих си инструменти. Сега чак толкова сега. Сега събирам малко дърво. Аз имам 21. Дърво? Да, дърво. Преработено? Да. Преработено не ми трябва, аз събирам. Тук е хубаво. Хубаво, той аз ще си избирам едно. Но ма кифят листата. Да. Да, бе, нали, той е от Minecraft Alpha. Най-старата версия на Minecraft. Така се изглежда ли там. Знам. Но яко. И бе, но ма кифят. Вай. Какво беше ти, бе? Някакви мотористи. От око, от вас ли беше, бе? Да, бе, някакви мотористи минават.
Гати терминаторите. Аз имам различни. 13 Bridge, 5 Oak. Абе, да, е там, преработвай си ги. Типи ни също, бе. Аз вече имам около 100 и нещо. Не. Да, 93 дърво имам. Общо, като се събереш? Да. Аз 733 непреработен ОАК и 6 бирч. Сега адски много, около 100. Има ли овце тук, бе? Да си... аз имам две, аз не ти както съм събрал 6 вълна. Ела, ако искаш да телепортни при мене. Чакай, ти къде си? Телепортни са ти казах. Чакай си взема крафтинга, аз ще убера саплините. Спокойно, аз и без си имам крафтинг и след тука ще направя. Така, так. Къде так. Си цима? Абе, телепорт ни са! А. Ти глух ли си? Не. А, глама, къв ти беше мама? Абе, аз ще телепортна. Не, бе, къв ти беше Ника? Готово. Ник... Помага. Аре, лягай. Аре, лягай. Ти си взел беше двете. What the fuck? Дай ми едното, бе. Ето. Чакай, аз ще ги слагам, нали, моя къщата. Чакай. Аз ще още дърво. Добре, ти събирай дърво, аз трябва още крави. Не, ми хубаво, после ще търсим пирамида. О, той пещера ли? Да, еско. Да, намерих, о, супер, намерих кол и айрон. Да, и сега се завърнах, не знам, що не снимах. Аз намерих кол и айрон. Бък стана. Аз намерих кол и айрон. Това е великолепно. Кол и айрон, най-важните неща. Не знам кога съм спряла да снимам, просто не забелязах. Сега продължих. Така. Аз така се събирам. Като събере малко дърво, ще... Нали ти казах, ще търсим пирамида. Да. Ма, ни трябва да си неща, смисъл като запас. Да, бе, то тук имаме саплинги и такива работи. Да, ма, спокойно, ние тук няма да се правим фирма за дървета, ми само ще таковаме. Аз съм си отбелязал waypoint за... За гората, за тази гора. Съм си направил waypoint. Как си го кръстил? Forest. Охо. И... просто да идваме, защото тук има адски много дървета. Тъй, аз се събрах достатъчно дърво, аре аз тя... Аз имам 3 стака. И аз толкова с някъде, аре. Чай, къде е крафтинга? Ето го, аре. Ето гума. Аре да тръгваме. Еми, аре ма. Добре, ма. Не ми говори на мама. Тъй ли ма? Ма. Пещерата ли ще се? Ти на кричих ли сега? Не, what the fuck? Сори. То ми лечиш, бе? Не лечо, бе. Как да не лечиш, бе? Не лечя. Кво ти се привижда, бе? Не съм на креатив. Лечиш? Как ще лечи? И сега вече вървиш. О, чек, нещо се бъгва. Ма ти летиш и наистина чекам. Да, ма не съм бил на креатив. Овци, човек. Не ми трябва, нали имаме легла. И гледай какво става. Гледай какво става. Еми поне да привлечем нещо или... Чай, тук ще се го... Чай ще направя waypoint стадо. Абе, ако видиш бамбук, го събирай, чуле. Тук стадо го, го кръстих, що те е стадо. Ама... Но пустината не беше насам, на друга страна е. Аз ям не изпържен, кога ми пука. Нас и без си имаме един стак. Чакай малко, е. Тък тарадън, тарататър... Абе, двамата ще търсим на различно място, чулям. Да, кой ти намери първи? Тък тарадън, тъкадададададън... Татататън, тъдън, тарататън... Тататататън, тън, тътън... О, да, кол. Ма, краво. Аз има краво, не бягаме. Това сурово да е хвяло. Кол и айрон, супер. Така, брат.
Така, да. Имам 23 кол. За начало стига. Сега. А, натам е пустинята. Пустината Сахара. Тук си в фореста, значи натам е пустината. Много добре спомням, да. Е, да, сейфах даже и waypoint стадо, защото там... Пустинята ли си яма телепортни? Чай! О, намерих втория крафтинг! Яма телепортни, ако ти купува в пустинята. Да, в пустинята съм, чай. Тъп... Аха, или че е хубаво? Ето е там отпреди. Аре. Как му предкоча, бе? Не о, аз ще убира си квато, стой ме на мен. Добре, аз имам. Аз ще направя два честа за гости. Не! Аз в принцип знам как да ги подведя. Виждате какъв съм епичен! Доста голяма пустиня, тук доста вероятно да се намери пирамида, но не от всяка пустиня има пирамида. Това е жалкото. И в Майнкрафт, между другото, зле са го измислили на пустинята да има вода, защото тук намерих нещо като езеро. И има вода, пък в принцип... Пак по принцип в пустиня всеки знае, че няма вода. Това ми и аз спряхме за малко от това, да? О, не, май тук няма пирамида. Да, тук май няма пирамида. Жалко. И ще се направя... Там, на равнината, компика. Да, няма пустиня. Тоест, няма пирамида. What the fuck? Нещо стана. Ало! Ало. Да? Хора, нещо става... Ото... Нещо стана, не знам и аз какво. Чакайте, че един приятел ми пише. Чакайте. Да? Здравейте на всички! Здравейте, аз отново се върнах просто... Да, остана... Нещо си... Такова... Давай... Прекъсване! Да, прекъсване. И някой извика, че изпреща цялата пустиня и нямало пещ... Нямало такова, да? Да, няма пирамида, май... Ама сега ще видим. Това ще търсе, ще намеря, казвам, че... Добре, аз мисля да оцелявам някъде в джунглата. Смисъл, ако има равнина... тук има една супер яка равнина. Тук в джунглата е много яко да има равнина. Там да се оцелявам, много яко, ама... Имаме равнина, мага. Ма няма. Няма пирамида. Да, няма никаква пирамида. Ама. Вот това. Кво ама? Пак има някакъв хво? Бък. Бък. Кой ти е? What the fuck? Да, и мой... Виждам през... Да, какво правя? Да, е, няма никаква пирамида, така гачата. Колица пирамида доста често се намира, ако има село. Да, е. Какво ниско намерих, пък нямаш много село. Хубаво се едно. Няма значение, аз ще се оцелявам в горичката. Някоя яка къщичка ще се направим. Еми, телепорт, има да получаме къщата. Добре. Или аз телепортна, или са телепортни, какво ще правиш? Обаче тъпото място. Не тука, бе. Кари. Някъде из горичката. Някъде из горичката. Да, там да се наврем да се ерим до някое дърво. Да. Да се наврем газа. Ти под земята ли си, бе, кари си, бе? Не съм под земята, бе, просто съм зад хълма. Аз знам всичко, тук как се нича. Хълм, равнина, планина, в Майнкрафт всичко. Тук е прекрасно място. Прекрасно място, само дете, тук трябва да сваме малко дърт. Аз ще събера малко листа, не листа, а ти.
Цветинка. Цветинца. Да, украсим. Ей, тук аз... Абе, няма слагам цветя за украса, бе. Ти добре ли си? Абе, няма, бе. Ще направим градина за цветя. Да, да? Каква градина, бе? Няма, той е моя поредица. Не. Ема, ще го направя, че ако скаш го махна. Абе, за кво, бе? Добре, бе, добре, добре. Човек, ти е моята поредица. Къде си са? Тарела, къде си, бе? Разчиствам те, репортни са. Оле, аз майта знам де си, ама... Не, не си тука, бе. Аре, телепортни са, кво са чудиш? Не, бе, ще намеря, не искам да чифам. Ома, гъл, аз трябва да ям, аз ще умра. И аз, де. Пак някой да ям, ма да фака. Аз бързо правя една печка. Е, дай ми да ям. Чай, ще телепортна. Слагам печката, вътре слагам... Не бе, не бе, не бе, какво правя? Агронаут. Ник ми. Те. Ето. Дай, дай. Ето, тук е, се пекат пожаре. Хубаво мистинци. Давай, тук разчистих. Дами, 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 yes. И къде очири, бе? Че добра? Да. Това да си за мен. Да, бе. Нали те са... Дехаре, взема я. Той. Сега. Взем той. Така. И да почвам. Почвам да стоиш. С брич или с... Сега... Ей, той ще е брич. Брич. Де не знам как се нарича. Давай, ти пусняш. Чай сега да направя малки ограждения. Да, така. Чакай. Ти ли? Ето тук ще направим една стаечка. Абе, тя няма да е на стаи къщата ми, бе. Да, що? А, не, седих се, седих се. Ей така, абе, седих се, как да направим. Добре, сега, нагоре вече ще е с това. Лак? Къв? Да, с лак. Той е едно и също. Нали знаеш, че е едно и също, бе? Кое? Брич и лак. Не. Как да не е, бе? Например, с 100 стикчър пак. Значи сега ще ви е на дефалт дали са еднакви. Ера, бе, мад фак. А, не, бе, как ще е еднакви? Еми, с този текчер пак си беше. Ще игра с хака, любимия ми. Не, не ми е любим, бе. Абе, куфлям тук, бе. Но съм пиян. Да че правя ли покрива? Чакай, бе, ти добре, с този гази миниатюрната къщичка, бе. Как ти ще покрива? Само ти ще покрива, чакай малко. Аз не съм готов. Не, не дължа. Аз кожа ли имам? Какво имам? Може да направя нещо от нея, бе? Колко е часа, бе, нас коя виж? Де да знам? Чакам... Виж, бе! Четири. Колко? Четири. Добре. Така. Тук е така. А, перфектно. Мърз има да спря лопата, не, ще направя мъд. Но от тук стана, бе. Ох. Не, бе, той няма да е те, бе, аз пък как го правя, какви глупости правя. Имаме си гост. О, прася, как си днеска, бе? Точи ни тази, аз няма ги слагам тъй. Аз ще се правя едно като... ще видиш как. Сега първо трябва... Какво? Да махнем това дърти, да съм... Дърво ли?
Да, е така. Ще ги редуваш. Така. Каже, това дед го сложи е лак. Не, това дед го сложих е бирч. Да. Не бе. Не бе, бърка само. О, ма гъд! Лясам тъпи, тъпайос. Дай ми, дай ми такова бирч. Що? Нямам. Нямам две. Хвали ми го. Бирч? Да. Лиха. Аз имам още два стака. И била си богатия. Така. Сега. Не бе, Аре, сега. Красота. Добре. Какво? Абе, по-нататък ще го направя следващото други епизод, че сега не ми се прави. Да, и така, това беше за първи епизод на Random Survival. Ще спираме ли, бе? Да, аз бях Наско 98. Чакай. Още не. Имаш ли циквай? Да, бе, аз знам, бе, спокойно. Не съм, циква. Не съм вчерашен, знам какво да направя. Ох, добре. Тъй. И това ще бъде за първи епизод. Аз бях Наско 98, надявам се да ви е харесал и чао!